Подобен документ се изготви от работни комисии. Ние го правихме на времето с реформаторския блок около един месец, в който, примерно, Рая, Теменушка и определени от нас хора участват, от тяхна страна, който кажат. И когато един такъв документ е готов, отива за подпис. Мария Габриел по телефона ми прочете първите няколко изречения, спрях я, защото нататък не ме интересува. Поста външен министър е единственото министерство, за което ГЕРБ на времето се е преборил, направил компромис, за да има с втория мандат правителство и Дънков да е премиер. Всички останали министри са техни. Интересно, че вие ми говорите за някакъв документ, изпратен някъде, във време, в което те усилено сменят регулатор. Този подход вече не е незрял. Този подход е арогант. Този подход е неприемлив. Този подход прави ГЕРБ в невъзможност го изправят да подкрепи каквото и да било. Питам ги аз, кой съгласува смяването на най-важната агенция в държавата? Агенцията за държавен и финансов контрол. За мен от това, което са написали първите 10 реда, тях ми ги прочетоха, изборите 2-1 са абсолютно логичен завършък на тази некоалиция. От своя страна съпредседателя на ППДБ Кирил Петков заяви, че промяната в начина на управление на страната трябва да продължи, иначе нямало смисъл да участват във властта. Този меморандум не е ултиматум. Този меморандум е започване на прозрачен начин, отворена наша позиция към ГЕРБ, за да стигнем до разбирателство. И както и вие описахте, че всъщност накрая, ако всички се съгласим, има смисъл от следващото управление. Защото ние няма, не искаме да сме във властта само за да сме във властта. Искаме да сме във властта, ако продължава промяната. Антикорупционната промяна, съдебната реформа. Хората трябва да бъдат защитени. Знаете ли, всички българи в момента имат чувството, че независимо за кой гласуват, получават един и същи резултат. Това се случва, защото точно тези регулатори, точно тези служби, точно тези... точно тази съдебна система, всъщност тя не зависи от избори. И ако сега нямаме смелостта като политически лидери да я променим, то това ще бъде единствено в ущърб.